Международната среща в саудитския град Джеда, посветена на войната в Украйна, завърши с ангажимента за продължаване на консултациите в полза на мира. Според близки до разговорите, Саудитска Арабия и още няколко страни са представили рамка на потенциален мирен план за Украйна. В срещата участваха съветници по националната сигурност и представители на повече от 40 страни и международни организации, включително ООН, но без Русия. Дипломати, участвали в разговорите, са определили участието на Китай като особено важно. Пекин не взе участие в предишна международна среща. Да видим сега как украинският президент Владимир Зеленски коментира срещата и започваме с разговор тук в студиото. Благодарен съм на Саудитска Арабия за предоставената платформа за разговори. Наскоро в Копенхаген се проведе среща в същия формат. Стъпка по стъпка се придвижваме към световната среща на върха за мир. Много е важно света да разбере, че всички ще спечелят от справедливото и честно прекратяване на руската агресия. И така, продължаваме темата заедно с Йордан Божилов, председател на Софийския форум за сигурност. Здравейте, господин Божилов. Радвам се, че сте тук. Освен в качеството ви на председател на Софийския форум за сигурност, вие бяхте и част от изпълнителната власт в един момент от близкото минало и изключително така в детайли следите тези международни процеси, свързани с войната в Украйна. Бяхте и на срещата на НАТО в Вилнюс, за която също ще, надявам се, остане време да обсъдим. Но дайте първо с това, което вие така отсявате като най-ключовия сигнал за евентуално продължаване на диалога в един такъв подобен формат, тъй като самата среща наистина не е приключила с нещо конкретно. Няма подписана декларация, но чета и аз, че според коментарите на някои от участниците в разговорите, над 40 държави всъщност със свои представители са взели участие, е основният извод, че е останало място за още диалог, т.е. за още такива срещи. Точно така. Аз бих резюмирал резултатите в едно изречение. Много важна стъпка напред към търсене на решение, но за съжаление войната е толкова далеч, колкото и преди срещата. И ще се обоснува защо. Войната, естествено, може да бъде прекратена с преговори между Русия и Украйна. Това няма съмнение. Това е война, която Русия води срещу Украйна. За съжаление, на този етап ние не виждаме някакъв и помисъл от страна на Русия да спре тази агресия. Защо срещата в Джеда обаче е важна? Първо, защото тя събра представители на страни от всички континенти. Вижда се, че войната засяга не само Украйна и Русия. Войната засяга всички страни по света. Глобалния юг, най-вече поради кризата с житото и изхранването. Войната засяга международно правния ред. Представете ли си, ако подобни така, желания на други страни в света да преразгледат териториите се проявят, какво ще стане. Ето това е много ключово. И резултатите, според мен, трябва да се гледат така реалистично. Първо беше взето решение да се създадат 10 работни групи, така, които повтарят плана на Зеленски за търсене на мирно разрешаване. Ето тук е ключовото. Значи, на практика тази среща тя повтори или потвърди принципите, върху които се гради украинския план за търсене на решение. Защото ние сме свидетели, че се появиха и други. И на Китай, и на Ватикан, и на Турция. Това е едно от нещата. Следващото нещо е, на масата бяха седнали представители и на Съединените щати, и на Китай. Ето това според мен е много важно. Защото там това са страните, които на практика могат да окажат много сериозно влияние. Още преди тази среща, основният фокус беше колко важно наистина е присъствието на Китай на тази среща. А това от една страна казвате с присъствието на Съединените американски щати, т.е. да седнат тези две държави на една маса. Обаче да не пропускаме и другото, което споменахте. Китай всъщност беше сред първите страни, които предложи план в 12 точки, ако не се лъжа, да си кажем директно, той не беше изобщо приемлив нито за Украйна, беше по-скоро, може би, приемлив за Русия. Не знам, вие ще добавите своя анализ тук, но така изглеждаше. Той беше пожелателен, той призоваваше за мир, без да каже на какви условия да бъде този мир и без да... Териториалната цялост не беше ясна. Териториалната цялост и суверенитета на Украйна. Ето това е ключовото. Защо е важно участието на Китай? Първо, Русия е доста зависима от Китай в икономическо отношение вече. Китай се разглежда от Русия като един от стълбовете на бъдещия международен така,
ред, както Русия, предполагам, го вижда. И Китай има възможност да влияе. Тя е страната, която води директен разговор с Русия. Впрочем, чу се по време на срещата, че следващата среща може да бъде и в Китай. И тази следваща среща за мир може да бъде не на ниво съветници по въпроси на сигурността, но може да бъде на най-висше ниво, министър-председатели, президенти, което вече ще бъде. Допускате ли самия Владимир Путин да отиде на една такава среща? Като това е абсолютно хипотеза в момента, което разискваме с вас. Много хипотетично е това. Много хипотетично е. Аз се надявам, че тези 10 работни групи, които са създадени и в които участват представители на различни държави, ще продуцират някакви конкретни идеи. Все пак, имайте предвид, мира в тази ситуация изглежда прекалено неясен. Когато имате страшно много жертви, когато имате цивилни жертви, когато имате разрушения, когато имате засягане на международните пазари, когато имате риск от ядрена експлозия в една от най-големите ядрени електроцентрали. Всичко това трябва да бъде сложено на масата. Сега, различно е мнението обаче на Москва по повод тази среща. Вижда в събитието, цитирам, обречен на провал опит да се стигне до някакъв диалог и до прекратяване на военните действия там. Имаме ли подробности за позицията на Русия в този контекст? Преди срещата Кремъл искаше повече подробности за целта. Срещата беше омаловажена от руските представители, да, които се изказаха по нея и от Външно министерство и говорителя на Кремъл. Така или иначе обаче се вижда, че има порив, има желание в страните по света и отново ще кажа всички региони, да се търси мирно решение. Сега, на самата среща бяха изразени различни мнения. Това също трябва да бъде отчетено. Не е еднозначна оценката и не е еднозначно така, търсенето на решение. Много от държавите просто призоваха за мир, без да осъдят Русия. Но отново ще кажа, толкова са сложни нещата, че мира ще бъде труден. Аз по-скоро, гледайки изказвания на различни представители, считам, че в основната теза, която все още се разглежда, че войната ще бъде много дълга, че може да се стигне до един замразен конфликт в Европа, което естествено ще застраши допълнително сигурността и на Европа, и в света като цяло. Ето това е големия проблем. И още един въпрос, преди да присъединя към нашия разговор, професор Михаил Станчев, който разбрах, че вече е на пряката ни линия. Пак по отношение на присъствието на Китай, може ли трактовката да бъде и в една друга посока? Китай не е Русия, образно казано. При всички положения Китай не е Русия. Китай е много по-голяма страна с много по-голяма тежест вече в международните отношения. Не е в тази изолация, в каквато изпадна Русия. Икономическа, политическа, финансова и както по друг начин я наречете. Но Китай би могъл да изиграе сериозна роля, най-вече в опита да се подтикне Русия. Но. Познавайки Русия и руската политика, трябва да ви кажа, че за мен това също изглежда с неголяма степен на вероятност все още. Путин ще посети Турция, прощавайте, в края на август. Много силно излиза такава информация от международни източници, включително и от турски издания. И сега гледам преди 20 часа Хюриет, Путин ще посети Турция в края на август. С въпроса е така анонсирана тази информация. Едва ли ще бъде потвърдена в близките дни. Може и самата визита да бъде пазена в тайна поради съображения за сигурност. Много се говореше, че Турция ще стане медиатор между Русия и Украина за постановяване на мир, установяване на мир и преговори. Турция има много важна роля в няколко направления. Не съм сигурен, че би могла да изиграе точно ролята на медиатор за търсене на мир поради комплексността на отношенията и на проблемите, които създаде тази агресивна война. Но Турция, естествено, ще продължи да бъде медиатор за зърнената сделка. Турция е много важен икономически партньор на Русия, най-вече заради преноса на природни ресурси, газ,
По тази причина и Русия търси по-задълбочено сътрудничество, може би, в определени насоки. Имайте предвид, че обаче Турция подпомага Украина. Турция има много силна антируска позиция по отношение на кримските татари, тъй като те изключително страдат и от тази война, и преди от завземането, още от завземането на Крим. Така че... Не сте особен оптимист за това, че Турция би могла да влезе в пълнота на ролята на медиатор в тези разговори. Добре. Професор Михаил Станчев, преподавател в Харковския университет, познат ви, уважаеми зрители, от гостуванията и тук при нас. Здравейте, професора. Вие се намирате в Харков, не сте в България този път, там ви намираме. Какво е положението при вас? Спокойно ли е? Относително спокойно? Относително спокойно. Ще ви кажа, че бях много впечатлен, когато пресякахме границата и влязахме в Украина. Слънчево, топло, няма бомбардировки, не се усеща въобще, че има война. Само единствено, което ме впечатли, много камиони, които отиват към границата с зърно, към румънската граница поточно. Буквално аз такова количество камион не съм виждал. Спокойно бяхме в Одеса половин ден. Беше тихо, спокойно, нямаше никакви тревоги. Даже се разходяхме малко из центъра, пообядвахме и вечерта седаме с влака, сутринта се прибрахме. Цяла нощ пътувахме, нямаше никакви такива признаци и новина. Обаче вече като дойдох в Харков, първия ден бях така малко оптимистичен, се поразходих, виждам, че тук в моя район е в центъра, много неща се възстановяват, се ремонтират, детската градина на моя внук, който е ходил, се запази, тя току-що бе отремонтирана, там много български рози, които аз на времето им поръчах да го насадят, цветят, много красиво стана, но обаче градината е празна, само охраната, естествено децата не ходят нито на училище, нито на градини, нито и други неща. Така че, обаче, буквално на следващия ден, първото, което ме впечатли още вечерта, се раздадаха тези въздушните тревоги, сирените, което малко ме смути, защото за една година и половина в България аз отвикна. Жена ми не реагира вече, казва, бе, те там се свиря. Обаче онзи ден две ракети типа S-300 ударяха по центъра на Харков и не е далеч от моя район. Няма точна информация има ли загинали или не, но ударяха и центъра за взимане на кръв. Там загинаха двама човека, в том числа един млад хирург, 28 годишен, който спасяваше ранените и 4 са ранени. Ударяха и професионално технично училище в един от районите в Харков. Разрушаха първите двата етажа. Днеска сутринта се събудих. Значи, тихо, спокойно, макар че през нощта, в 1:30 през нощта се чуваха сирени, се оказаха, че шахеди, 7 безпилотни апарата са атакували Харков. 5 са ги унищожили, 2 безпилотни апарата са попаднали. Да, от това, което чувам, професоре, стигам отново до разговора, който имахме с господин Божилов, който е тук при мен в студиото все още и ви слушаме заедно. Че всъщност хората свикнаха с войната. Това, което сякаш свикнаха в смисъл на ето, жената, съпругата на професор Харков, на професор Станчев, прощавайте, тя е свикнала вече с тези сирени, което... И не само тя. Аз като се разхожа с града, чувам сирени и започвам да се крия. Хората въобще не реагира. Това много ме впечатли. Даже минах покрай един магазин, който название Вина Мира, вина от целия свят. Да. Питам, има ли български вина? Няма. Но имаше преди войната Търговишко и Сеноградско. А сега само има ямболска ракия. По цена 10-12 лева. Ох, оценявам чувството за хумор и така искреността, с която подхождате в нашия разговор, професор Станчев, винаги е много приятно да си говорим с вас. Не е приятно обаче, че говорим за продължаваща война вече толкова дълго време. Правят се опити, вероятно сте чули нашия разговор с господин Божилов по въпроса за срещите, опита за диалог и установяване на преговори, старт на преговори в Джеда в Саудитска Арабия. Говори ли се за това в Украина на финала, да ни кажете? Говорят ли хората помежду си? Какво чувате от медиите? Как се представя тази среща?
Честно казано, на битово равнище не се говори. Повече дори и не знаят, че имало такава среща. Но моите колеги, историци, аз тук се срещам с моите приятели, с които не съм се виждал. Естествено, обсъждахме този въпрос. Бяхме на една вила при моя приятел. Де-факто, половин ден говорехме за тези срещи. Моето мнение беше такова. Подобни срещи са необходими. Докато Путин събира африканците в Санкт-Петербург на форум, Зеленски събра арабите и не само тях, и целия свят в GD. Важното е, което каза господин Божил, аз напълно съм съгласен, той даде много точна, перфектна оценка на срещите. Разбира се, че никой не очакваше някаква съвместна декларация, защото нивото на срещата на ниво съветници, подобни документи не се приемат, те могат да бъдат подготвени за следващите срещи на по-високо равнище, но диалога винаги е необходим. Се изказваха мнение, че без Русия този диалог не може, не е проблем, обаче позицията на Русия е известна. Те искат да, даже в заявлението на прес-секретаря на Путин, че не искаме украински територии. Искаме само да се признаят руските територии, които вече по конституция след референдум станаха руски. Той има преди Крим, Донецка, Луганска, Запорожска, Херсонска области. Украина никога не се съгласи на тези условия, така че аз не виждам в близко бъдеще някакъв компромис. Започване на преговори. Да. Добре. Но да или иначе, те трябва да са провеждат, аз като биш дипломат, искам да ви кажа, всеки една среща дава нещо. Благодаря ви, професор Станчев. Благодаря ви за това, че се включихте в нашия ефир. Очакваме ви в България, когато се завърнете да ни дойдете на гости в студиото. Поздрави на вашата съпруга, която така и не пожела всъщност да дойде в България. Тя си стои постоянно в Харков, в Украина. Не, тя с мене се върна. Тя беше 3 месеца. Гледаше внука. Беше, ама след това се прибира обратно в Украина. Да, благодаря ви много, професоре, за това, че се включихте в ефира ни. Господин Божилов, с вас да завършим. Хората свикват с войната. За съжаление, със съжаление го казвам и аз. От тук нататък професор Станчев изобщо не е оптимист, че е възможно да започнат някакви преговори, защото всяка една от страните би следвало да направи някакъв компромис, а това към момента не се вижда на хоризонта като нагласа. Какво бих казали на финала? Точно така е. Вижте, исторически имаме няколко форми на спиране на войни. Те могат да спрат с мирен договор. В тази война, на този етап, за съжаление, това е много, много малко вероятно. Тъй като мирният договор трябва да реши освен въпросите за мира, за сигурността, за териториите, но също така за военните престъпления, за разрушенията и така нататък. Това е едно. Имаме форми, които са спиране на войната, но без мирен договор. Северна и Южна Корея. Имаме войни, които са тъй наречените замразени конфликти, които от време на време се разгарят. Такъв е конфликта между Армения и Азербайджан. За съжаление, аз съм песимист, че може да се намери трайно, дългосрочно решаване, мирно, справедливо решаване, поне на този етап, което ще означава несигурност не само за Украина, това ще означава несигурност за целия Черноморски регион, несигурност и за България. И заради това ми се струва, че нашата позиция трябва да бъде именно в това направление, да се подкрепи Украина, за да може чрез своите действия тя да защити първо себе си, а след това да защити и принципите на международния мир, и принципите на сигурността в региона. Благодаря ви много. Благодаря ви много, че бяхте тук. Йордан Божилов, председател на Софийския форум за сигурност. Реклама, уважаеми зрители, и влизаме с колегата, журналист Георги Марчев, заместник главен редактор на FactCheck.bg по темата поредна проверка на FactCheck. Принуждава ли Европейския съюз България да приеме Истанбулската конвенция? Тема, която нашумя много през последните дни. Политици си позволиха също да коментират и да застават срещу Истанбулската конвенция, заявявайки едни твърдения, които обаче май се оказва, че не са истина. След малко ще ни даде повече детайли самия Георги Марчев.